правя хриси на мен. Трябва е много. Аз съм сбит пред блок. Само от тази страна съм криминална. Сега е време да я наплякаме с фондютен. Make Wonder на NYX. 14 шейда има от това нещо и ние сме взели най-светли. Слагам първо с четка и след това го блендвам с Beauty Blend. Имам цицина, внимавам. Лина в прага ми изпусна телефона върху лицето и сега имам цицина. Не си личи вече, обещавам. Само болката остана. Много такова soft matte финиш има от. Грима не е за да крия цицини. Грима е за да се забавляваме, нали така? Да! Ще нанесем контур и руж с Wonder Stick на NYX. Гледай сега какво ще се случи. Правиш ми брада? Какво ме направи? Ако блъш blind test? 2020 блъш. Аз не съм прогресирала от тогава. Сещам как ще се чувствам уво днес. Уво! Аз се чувствам уво всеки ден. Оле, виж колко си. Имаме две подри на NYX Wonder Snatch. Искаш ли гълъбче? Розовата толкова изсветлява, много е яка. Да изрежем скулите отдолу. Много яко. Оле, усещате ли този вятър? Аз съм го продънила. Затваряй. Давай! Правихме и лип комбото и сега остана едно финално нещо. Ще ми слагаш пирсинг? Да. С пинцетата. Оп. Ами да. Финален резултат. Пишете в коментарите дали си приличаме. Също така оставете в моя TikTok, за да видите как Лина ще се превърне в мен.